Сашко, за тебе, Сашко, за тебе, Сашко, за тебе! И ще те изядем! Сашко, бе! Кой? Покой. Кой? Кой те пита, бе? Лад, кво е това? А, нещо има пред нас! Ау! Уау! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Content Warning. Пуснали са нови карти в играта и освен това има нови чудовища. Абе, като цяло доста голям апдейт са направили. И движенията ми се усещат по-различни и се надявам да бъде още по-забавно. Като разбира се, днес с мен ще бъдат Сашко и Еляса. Като днес, докато гледаме епизодите, които сме направили от играта, ще си похапвам новото гейминг меню на Хепи, благодарение на Хепи доставка. А как ще се справим, предстои да разберете. Ако желаете още епизоди на играта, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А сега, да започваме. Какво ми правите вие, бе? Фъгала. Я се стойте вие двамата, фъгала. Аз си тръгвам. Между другото, усещате ли движенията малко по-различни? Не. Аз да. Не. И като погледна ста с усмивчета, не. Има трамплин! Ама нямаме пари. Сашко, я дай някой лев. МС е друго. МС е друго, не е пари. А какво е? Виж, парите са отделни. Всъщност да, това най-вероятно някакъв опит, не знам. Има ли нови предмети? И по-бързо спорта стамината. О, има хук! Има хук, това е много яко, ще мога да те дърпам! Резки хук, да. О, да, ме ще трябва да ме дърпате, защото... Да. Кой ме целува? Чай, бе, падна на главата. Аз як. Благодаря ти, Елчо. Айде да започваме. Пак ме заебаха. Дами и господа, тръгваме без Сашко на приключение. Не ми дава. Да. Кой я пусна? Не мога да спра! Аз сама се пусна. Бъгна ми записа! Не мога да спра записа! Браво. Някой да го спре! Някой да го спре! What? Защо отвори? Какво? Хора, записа не спира! Записа не иска да спре! Дайте, дай, метни го, Скю! Спри го бързо! Дай ми камерата! На 70% нищо да ти дам. Дай ми камерата! Не искаше да спре записа! What? А, фенера ми, къде е фенера ми? Без фенер съм. Да, взех. Ей, то си. Нали имаш камерата? Кой го срави в гащите положението? Хора, тук е по-светло. А, не, по-тъмно е. Да, по-тъмно е. Брайтна са се увеличи. Ууу. А, този мап го знаем, аз така че... Дайте да слезем сам. Кво бе? Кво идва? Къде бе? Нещо идва верно, нещо идва верно отдолу! Не се бавам! What the? Мале, гадния миксър, леле! Но макет обаче как мина покрай мене кът. Мале, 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 то мал се качва. Ахаха, апдейтнали са го? Човек, изкарах си я къла! Стойте, аз си за майна. Къде си, бе? Ама дайте да слезем надолу. Верде. Е, не може да се качам. Бързо, бързо! Дайте надолу. Или нагоре, айде нагоре да видим. Нагоре какво става. Айде нагоре. Елчо, той май гътна. А... Сашко! Алеле! Кво е това, бе? Ама той е побъркан, бе! Той е много по-бърз! Той взима и завой вече. Човек, да, взима и завой! Пъгна. Бърз се, бърз се, бърз, бега, бега. Задъра, къпа, бебце. Оле, има втори, има втори! Леле, втори! Чакай, чакай! Аз ти казах, че нещо не е наред. Леле, майко. Леле, камерата. За какво метна, за какво метна, бе? Обърках. Даре се заде! О, бе! Горе, горе! А, уби, бе! Елчо! Умирам! Елчо, умирам! Елчо!
Не, едно кръв съм! Не, едно кръв съм! Не, едно кръв съм! Ето ви камерата! Продължете вие записа! Падна долу! Падна долу! Падна долу! Вземи я! Аз ще взем, аз ще взем. Здравей, Сашко! А, психопата идва! Психопата идва! Съм Сашко, бе! Бли! Мъртъв съм! Мале, мале, мале! Тия са ги бъхнали много тежко! Е, убитник. Васет умря? Опа. Убитник. Васенце. Той умря ли бе? Омга. Това е тялото. Омга. Бежи за тяло на Васенце. Елчо. Внимавай. Има ли тук? Не мога да повярвам, че се гътнах от такъв. Повени ме в очите. Явно първият епизод ще бъде фокусиран само върху мисли. Те са два между другото. Нещо друго. Сашко за тебе! Сашко за тебе! Сашко за тебе! И ще те изядеме! Сашко бе! А той един е горе, другия е долу. Как не го... Как се приби? Как? Защо не го визна? Май го видя. А не, не го е. Стигнал от тупа, бе! Той ще я захапя. А, не. Аз се прибирам. Така, най-доброто. Ама камерата. Елчо, какво правиш там? Сашко! Сашко, отко. Малко, това, това, не. Вай, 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 вай. Елчо го загази. Мале! Каквото и да си ти! Елчо го загази много яко! Бягай по-добре, момче! Идвай насам! Малкия! Идвай тука, идвай тука! Той бака, той е умрел! Да... Мале, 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 мале! Погледни ме в очи! Така. Значи искам да кажа само едно нещо. Докато Сашко се смееше на Елчо и нещо му говореше, чудовището беше точно зад гърба й и тя не го виждаше. Човек, буквално ако се беше обърнала, така щеше да пищиш. Защо екстрактва толкова дълго видето? Аз не знам между другото как ма симна там горе, защото се бе качвала на високо. И мене ме уби така. Много странно. Просто нали ви е гледна ли? Може. Гледай го! Гледай го, гледай го, гледай го! Я е очука, че си ти горе да го видя как изглежда. Ти спря ли записа преди да потеглиш насам? Май не. Да. Не, спря си! Това беше най-лошливото да, което съм чувал. Спряко! Го поглежда плахо. Да. Чакай да рамоля Сашко, че ушите ми. Хора, какво прави? А? Ето, а фейлто е... екстракт. Кого? Получихме 1000 гледания безплатно. И пари. Къде се гледате? Ама да бе, ама ми добре, окей, okay, окей. Okay. Ми не знам. Защото сме много добри. Бъгнахме играта. Е, то хубаво. Аре да лега. Това сме много добри, ама те не можем да гледам екипа. Ау, готино. Хелики не са виждали огледало като кучета сте. Стой, как са... А, да. Айде, лягайте! Хора, спахте ли? Да. Не сме спали. Лягаме. Ама... Сега. Лягайте! Аз си тръгвам! Ще лягай. Ще лягай. Оп, заспахме. Спахте ли, вика? Ама аз си старах и си помислих, че сме спали и си тръгнах. Боже мой. Я взема фенерче. Какво ще взем? А ти фенерче са? Вземи хагър да ни гушкаш. Ско ще ни помогне гушкането? Хора, започваме първи, втори епизод от Content Warning. Записа не мога спре. Елчо, спри го. Айде пак. Не, не, не. Ам...
Май пак ще го бъгнем. Не знам. Глядик. Искате ли да рестем направо по-добре света, че май е бъгнал? Ела, ма принцеса. Не. Принцеса, Вик. Не. Цънки, цънки, муа. Да, отиваме при чудовище, обаче едно друго чудовище ме преследва, помогнете ми! Моля! Не мога да спри записа! Там има нещо! Брат, спри записа! Я? Ти тая камера няма да я пипаш, няма я! Чакай! Аз искам ушанката! Искам ушанка! Аз искам поиска! Васе кой? Кой? Кво кой? Кой? Кой те пита, бе? А, вижте! Вижте, тук може да се купуваме! Може да си купуваме! Да, бе, тук има грин скрина. Не трябва да приемам да се създадено. Още ли снимаш? Не, не снимам. А, добре. Добър ден! Добро, добро. А, това е първия мап. Добър ден. Така. Тарадам-там-тарадам-там-тарадам-там-тарадам. Аз съм капитан Джак Спаро. Тарадам-там-тарадам-там-тарадам. Дали има фол демидж? Я някоя се фърли. Добре. А не ти с камерата. Чакай се ще. Ай, скачам. Няма. Добре, няма фол демидж. Оле, че ей подмислих за чудовище пък там. Между другото, на мене очи тука ми дава да снима, ако искаш дай. Отказа се. Има промени по мапа. А, чудовище. Да, това го нямаше. Къде? Не знам. Елате насам, елате насам. А, чудовище. Къде бе? Пред нас, пред нас. Опа, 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 опа. Миксерус. А, кой ме гушна? Аз. Качи се. Защо при мене, брат? Заклещих се в краката. Помощ! Краката ми! Как се покетрих се там горе? Не го път това малко. А, как се покетрих се там горе? Къде си, бе? Отзад, отстрани. Отстрани на копче. Ай да вървим, той се махна. Елате. Натам, той е натам. Елате насам. Как се тръгнем, бебе Селчо? Да. Искам да се пробвам на тия. Ако се опусна на тия, какво ще стане? Не, сваляте хил. Не дей. Добре. Ма да че ме изстрели? А, Слус, елате! О, не, то ще ме вземе. Ела тука, бе, Сладур. Мале, тримата сега да ми вземе. Да. А той се заклещи! Изяде го вратата! Не. Гери го как е мелака! Елчо много макеба, обаче... Ооо, не. Бъй. Добре, айде натам! Айде. Мале, малче, изрут. Така. Ма ние от тука дойдохме, бе. Да, бе, знам. Уат, кво е това? Не знам, ще влязам. Моля ти го активирам. Не. Нищо не стана. Най-много да ти изяде. А това дали не е като сейф за чудовища? Не. Надали. А, то се обърна. А, това нали не е чудовище? Оле, майко! Спук тюб, хелп. Имам време, три. Сашко, реши го бързо! Ами, три. Сашко, губиш! Две. Елчо! Оле, майко, хора! Къде е този бутон? Две ми дава! Айде, бе, три! Две! Добре! О-оу! Елчо, май умря. Едно сърчце. Мале. Айде, той ще бъде екзекутиран. Мале, как си полегна. Аз ви казах, че това май е чудовище. как се гърчи, сега вземам от това. А той още е жив. Кой бе?
Това Сашко ли беше или Елчо? Кой умря? Аз съм жив, брат. А, аз те погребах тебе. Добре, свърши ми запис, айде си ходим. Какво снима? Е, ще видиш, ела. Достатъчно снимах. Изобщо ли нямаш? А? Изобщо ли нямаш? Какво изобщо? Да бе, на нула е. А, много бързо бе. Еми, снимахме три чудовища. Три ли, аз едно видях. Така е това. О-о-о! Това се телепортира! Елчо! Вау! Ааа, това прави нещо! Давай да се махаме! Оле, то гони, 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 гони! Елчо, за тебе, Елчо, за тебе! Я, гледай го, гледай го, гледай го! Мисля, че трябва да го гледаме. Мисля, че трябва да го гледаме. Не искам да го гледам. То аз не искам, ама... Да, трябва да го гледаме, трябва да го гледаме. О, не, много сме прецакани. Много сме прецакани. Добре, добре, тича, аз го гледам. Добре. Затварям. Айде, бълък! Майко мила! What the... Как изведнъж дойде до нас? Да, човек, а то какво трябваше да правиш? Защото на мен ми излезеше да пише някакъв код. Еми, не знам. Нямам представа. Така. Ти беше, на теб даваше ли ти, на теб даваше ли да пишеш някакъв код? Не, даваше ми един опит, втори опит, трети опит. Дай на мен така. Ви кажа, добре, добре, че няма топ. Чакам, аз обаче ще си хапна от гейминг менюто, че... Ти вкусно искам и аз. Много искаш. Така. Опа. ASMR. Мъцни нещо, аз съм. Отваряме количката. Мале, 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 допи ми се количка. И започвам... Без закър ли? Да. На, така. И започвам с сандвича. Мале, искам аз. Аз ще се кача на голата пръщи време. Поръчай си! То аз да имам близо, направо ще отида си взема. На конче съм ти. Сашко, остави ме да се наям. Изглежда се едното, отвличам. С едното тръпам. Айде, пари. Пак фейлто екстракт. Просто не трябва да взимаш камерата ти. Не, просто, просто не трябва да почвам записа от тук, защото от тук бъгвам. Чакайте ме! Ама айди де! Някой да ме блъска до там, аз ще си хапвам. Някой да ме блъска до там. Аз искам да те блъскам. Интересно. За да спим и да стане утре. За да станат деца. Утре, да. Вау, не. Твърдо не. Не. Толкова с безотговорна жена не щищи. 3 hours later. Само това, мога да ти кажа, че твоята доставка до леглото е по-бавна от хепи доставка. Поне има доставка. А, да. Да. Ай, не си от най-леките. Тежичък си. Вторият, айде, айде. Вторият сандвич остава за вторият ден. Добро утро. Не пускайте записа сега. Я ми го дай. Или не, знаеш какво? Айде бе. Младежи. Кой спи? Що не те чувам? Ало! Чай, че забравих, че съм метнала, бе! Как си се мютнала? Е, с микрофончето ми. В играта си с микрофонче. А Елчо, що не го чуваме? Не бе. Защото ми говори. Еми, говори. Бас. Вземи прегръдките. А! То се пела... Е, кликбейтнат. Така. Но чакай, искам да ми падне кашо на голата. Как взе? Как взе? Ей. Честно, айде. Съм бързо, че го взем. Лигутио. Лигутио. Гери, как се гушка? Сладори. Елате гушна, елате гушна. А! Въй! Как влязох в каракоса ми двамата? Елчо! Да. Искаш ли картоф, че имам бял сос на него?
Аха! Браааа! Тръгвай без мен. Тръгвам си аз. Не може! Тръгвам си тука, значи. Хора, здравейте и добре дошли в трети първи епизод на Контент Warning! Тука има жаба! Томета гранати! Бомби, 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 бомби! А, записът пак не спира! Записът пак не спира! Нямам думи. Здравей. Жабчо. То ще гърби! Бягайте! Ако искаш, дай на мене! Не, знаеш какво ще го направя? One time запис! Къде? Оле. Оле. Миличкото. Изтървано си. Правя one time запис. Няма да го спирам. Бързо! Има ли чудовища? Този епизод, хора. Метни го да спра. Спак ще се бъгне, според мен, като го спреш. Ми то ти си го бъгна, брат. Не съм го аз, не съм виновен. Не съм го аз. Айде надолу. О! Има 50%. А, нещо има пред нас. Ау! Уау! Уау, помощ! Какво е това, бе? Умирам, Белчо! На едно кръв съм. Ела да ме гушкаш. Ела. Не бе, не бе, ела да ме гушкаш. О, вей. Вей, как не пълниш добре. Добре ли ти, харесва ли ти? Да, супер беше. Я ми го дай на мене. Аз съм напълно. На макс съм. Време, аз с тебе. Аз съм окей, аз съм пълен. А, добре. Вей, този беше, еми, не знам. Чакай, внимавай. Той е още тук, май. Още е тук, да. Мале, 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 мале. Няко, бе. Мамин, златен. О, не. Вей! Вей, това ръка ти пусна. Направо ми хареса. Направо ти е рак, цак, так. Ела да те гусна. И какво прави сега? Еми, опа. Мислиш ли да ходим от другата страна да влезем? Еми, айде, колко процент имаш? 44. Насам, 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 насам. Насам, бе. Къде, бе? А, то там има дупка. Насам, бе. Нямам стамина. Ало, Алфонсо. Абе, а тия белите, тука не са ли за зареждане на това? Не. А, ел, че има нещо зад мене. Май. Нещо чук да стъпва. Брат, това са твоите стъпки. Аз ходя много тежко, бе. Чо си дебел? Гери го, къде скочи? Ми да проверявам. Стой, аз нека вървя пред теб. Аре, бе. Така. Те си го сменили, това не беше така. Не помня. А, лазери. Мост имаш лазерите. А, да. Ка. Да, вече тук не се види. Проверяваме зад всеки ъгъл. Така, ела насам. И да помним пътя. Аз го знам пътя. Абе, знаеш ли. Капан! Не! Такова. Гръден кош. Симах, симах. Добре. Е, хвъц. Още лазер. Гадем. Дано, дано записа да не се прецака. Ми... Силно се съмнявам да не се е прецакал. What? Ние къде дойдохме, бе? В катакомби. Давай ретурн. Да, да, да. Ретурн се да дай фелън. Виж, гръден кош. Снимай. Пуф, паф, пуф, паф. 36% има, окей. Ама ние нямаме много оксиджен, това ме притеснява. Знаеш, че аз забравих пътя? Аз го знам. Той го знае. Оле, какъв стрес. Това не е ли задънена улица? Това е задънена улица. Добре, да, сега. Сега тук
тук на пръщен ще имаш лъжда. Ела такава. Идвам, идвам. Стой близо. Се връщаме ли какво? Ами... Май най-добре така. Добре. Абе, от тук ли дойдохме? Да, бе. И ся? Е, оттам. Беше там, оттам. От тук. Така. Е, абе, очу... са лазерите? Това не ми е познато. Тук са лазерите и ние сме сам. Брат, спокойно ме, обаче. Ние сме наляво, нали? Е, там са да. Внимай. Лазери. Ето натам. Тоя с дългите ръце! Върти се в кръг, Елчо, ла насам, върти се в кръг! Насам! Привличам го! Бягай, Елчо! Оле! Бягай! Бягай! По-бърз съм от него. То е бавничко, обаче. Не е много бавничко. Средно. Добре. Ехо. Брат, спис. Там е нагоре. Елчо. Добре. Стига това вода. Така. Това беше тая умираща котка. А сяде? Така, само тук, значи сме на там. Ето насам, да. Давай, да, също. Мале, аз едвам те виждам. Да, също. На мен е фенера, май ми... Да, нямам батерия. Ето го, не има. Така, връщаме се живи и здрави и с предсакан да, запис. Пази стамината, защото може да е това с бомбите. Той не умря ли? От какво да е умрял? Е, нали се съм убив Сашко? Така ли? Да. Окей, аз не знаех, аз мисля, че от бомбата е умрял. Мале, човек, имаме много малко оксиджен, много малко аз имам. Айде! Елчо! Братчето ми! Оле, де, чудовище. Чудовище? Някъде има чудовище? Не виждам. Джемскерна ме, затваряй. Айде. Тя Сашко изкара две крачки пред кораба. Как пусна и спря записа в последния момент обаче? Според мен не трябва пипаш ти записа, защото от тебе бъгва. Еми, май... Защото аз си го спирам и го пускам без проблем. Е, да бе, той и аз! Ама, втория път! Стига де! Лагайте, бе! Ма чакай, трябва да го изкара... Трябва да изкара това, за да ни даде точките. Ето. Ето. Трябва да изкара. Дали изкара нещо? Мале, точно ми даде пари, най-вероятно е фейлнало пак. Да. Трябва да го изкара. Ох. Се не пипаш камерата ти. Няма, обещавам. Бързо за камерата. Легни бе! Легнал съм. Легни бе! Добро утро, успешни млади хора, дайте ми камерата. Саш, което ти фенер, защото съм добър. Аз имам тук, бе. Добре, някой да си взема. Аз ще взема два фенера тогава. И аз ще взема. Така. Елчо остана без фенерче. Елчо, имаш ли фенер? Не ми трябва. Ето ти. Абе, ей. Качих му са на конче. Ей. На конче. Ела на конче. Така. Дай да пуснем записа да видим дали ще работи. Васе? Да. Така, снимай. Брой. Раз, два, три. Здравейте и добре дошли в
новата поредица на Content Warning, където не бъгваме абсолютно нищо. Стига си се смял, бе, Том. Край. Добре. Това е скипва, паче както е тръгнал с нема след това. След това ли тръгна, бе, Очо? А, някой да ми даде фенер, някой да ми даде фенер. Дай ми фенер, бе, Сашко! Ето, бе! На къде сме? What, това е нов пап? Не е нов. Не е нов. Опа, се помниш колкото връбче, брат. Тя, много е важно е чудо да не умира, да имаме запис. Я сега мисля. Ела насам. Натам не ми харесва. Едно време е тук имаше чудовище. А, назад. Леле! Дами господа, това е охлю, бохлю. Закончи! Който ще хване Сашко и я качи, качи му сайде, не смееш! Не смееш! Тя му се качи на конче. Ева, че бягай, бе! Оле, оле. Давай насам, давай насам, има лазери, снимай! Добре, не ме хавай са кончета вече! Така, лазерите! Вече го изнервих да му се кетрава конче. Давай насам, давай насам, въртете се, въртете се! Елата разкачи на тия да му избягаме. Така. Оле, тук има друго! Ама аз не мога! Тук има друго, друго, друго! Оле! Бате, това е от... Това е от лига! Бате, смаш! Ръмбъл! О, здравей, приятелю! Как си? Чуваш ли ме? Искаш ли гушка? Сашко, Еларата е гушна. Ах, ти махелна. Добре. Да, бе, да, за това. А сега то какво? Брат, аз ще го ударя. Снимай, снимай, Елчо, отвърлям го. А той стръгна. Той стръгна. Той стръгна. Микрофона. Микрофона ли бе? Да, без искам. На конче! Съм дом съм. Не знам, не знам какво прави, как да го разкараме. А има друг някой. Той какво прави? Има охлюв под нас. Брата, ама те са ни заобградили. Знаете ли какво? Да се фърнем на конче? Да, надясно, не очо, скачай. Скачай надясно, той изчезна. Да, това е ляво, скачай, айде, скачай! Ти двамата ще е. А, тука са, тука са. Къде? О, ето го. Гони, давай, гони. Давай насам, насам, насам! А, те са двама! Елчо! Приятели! Приятели! Защо ме изоставихте, приятели? Момчета, елате насам, бе! Оле, боже мой. А, падна ми батерията. О-о. Момчета! И Сашко! Има много чудовища! Нещо ме гори! А, това е... Оня. Задълен. Почвам да бегам. Моля ви се, бе, върнете се натам, бе! Идвам към вас, елате където бяхме преди! Защо ви няма, бе? Къде сте, бе? Аз съм към кораба, да знаете! Тук има много! Къде отидоха тия? Момчета, на стълбите съм, чакам ви! Елате! Ехо! Ехо! О, не, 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 чао! Добре, я да ги видим тези на колко метра са.
Айде бе, връщайте се към кораба, че имате малко оксиджен. На 40% сте. Виждам ви, че бягате. В кораба съм. Отдалечавате се от кораба в момента. Вървите в грешна посока. Добре, Елчо върви в правилната посока, май. Да, доближава се. Има чудовище пред кораба, да знаете. На 40-38, давай, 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 Сашко. Кажете ми кога да ви отворя. Отваряй! Добре, здравейте. Хора, фърли бомба! Бомба има! Елчо, фърли камерата вътре, Елчо, фърли камерата вътре в кораба! Ще гръмне тоя, бе! Елчо! Споко, споко, жив съм, бягай! Вой, това трябваше да го снимам. А, това как умря, бе! Снимай го! Снимай го как е умрял! Сашко умря! Ще те гушна мъртво! Гушкаш мене, благодаря. А, добре. Колко записи имаш? 26 Марс, бе. Опа! Мале... Караме записа, леве, това стана много добре. А, защо не идвахте към мене? Ще ви убия. Ние излезхме от друсена, защото ни гониха. Ама аз как умрях? С бомба. Казах ти, че има бомба в кораба. А в кораба ли беше? Аз разбрах, че е под кораба. Моля ти се, Свети Петре. Не, стига, човек, пак не стане. Не, не, работи, работи, май. Зарежда този път. Ох, не знам за играта, аз си взимам хепи доставката, гейминг менюто. А, ето, и... виж как изглежда. Започвам да си хапвам втория сандвич. Елчо! Хапвам тебе, защото си... Да. Виж как изглежда. Яко. Давай. Давай! Не се наиграхме, та преиграхме даже. Погледни ме. Да получите. А я нямам пари, ще е, конче. Конче! Съска. Бъгнахме играта, но поне ще си похапна вкусно. Хора, аз се наядох и как... продължаваме с играта. Ако искате и вие да пробвате новото гейминг меню на Хеви доставка, линк ще има долу в описанието. Ох, затварям тази кутия и ние продължаваме. Яде някой друг да направи стаята. Хайде да бъкнем играта отново. Може ли аз да взема записа? Знаеш ли какво? Аз ще разбера дали работи след като го пробвам от тука. Да натискам ли запис? Не. Що? Да я знам. О, я, натискай. Така, раз, два, три, запис. What are you doing, step bro? О, записа работи! Записа работи! Хоп, троп, хоп, троп, този път всичко е наред. Но сме от нулата. Маните се йо, step bro. Днеска сме много продуктивни. Елчо! Я застани, е така, искам да те затворя. Да видя как ще смачкам. На ръба е тук, е така, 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 така. Опа. Чакай. Той... Какво правиш? Кой да натиска нещо? Хора, отрепахме Елчо преди да сме започнали. Айде. Излитаме така. Краката ти във въздуха. Тука ли е? Ало. Елчо, ти беше бръкнал на Сашко в душата. Буквално. Кой е този мап? Добре. Първа находка! Не знам какво е това. Дефибрилатор! Безплатен дефибрилатор! Вой! Прекрасно. Дефибрилатор! Безплатен дефибрилатор! Сашко, бе! Заповядай, Елчо, вземи го. Оле, това е Сашко. Намерихме безплатен дефибрилатор. Момиченце от момиченце. Да разгледаме. Поне сега, ако умрем, можем да се съживим. Така. Не искам.
Не иска. Аз влязох в дупката! И аз ще влязох в дупката! И аз влязох в дупката! Ма ти ме избута от дупката. Не, ти ме избута мен от дупката. Ти ме избута от дупка. Не може да побере всички. А, нещо зелено, нещо зелено! Кво е това? Хора, намерихме нов фенер! Добавили са айтем дропове! Красота! Къде бомби, бе? Къде бомби? Васе, снимай! Къде, бе? Ми то ме подгоня, ама изчезна. Ето го! Оле, виж го! Малък паяк! Васе, е бомба! Ще гръмне! Да, биток, биток, хайде. Връщаме те, да. Да, това. А! Хайде. Елате, елате. Хоре, тука, тука. Тука, опа. А, тук ако паднем... Въй, къде паднахме? Мале, колко сме тук. Тук ако паднем, всички падат. А, ние от тука трябва да се върнем също, селата, елата, елчо. Нагоре направо. Е, за какво, нали, нали нарочно скочихме? Е, да, да, ма надолу се отиваме към такова с, дето е задънена улица. И не знам дали после се ориентираме толкова бързо да се върнем. А, тука май има миксер. Не, това просто вратата, като се отваря, затваря. Така, на къде сме? Какво ще стане? Не знам, не искам да разбирам. Какво ще стане? Ще умрем. Нещо лази. Чувам го сега. Чувам го сега. Васе. Обаче виж, виж и двамата като чуем нещо веднага се качваме и тя жената си обикаля. Ето я, жива е, жива е, жива е. Така, айде напред. А, на къде беше сега изхода? What? Не, натам сме, натам сме някъде. What? Ехо? Оле майко! Оле майко! Изкара ми акъла! Психопат! Въй брат, изкочи като... Къде сме ние, бе? Хора, знаете ли, че си изгубихме? А това е за надолу. Не сме насам. Не сме насам, не сме. Сашко, не те чувам ако говориш нещо. Не се криви тази дупка. Се къде си? Ето тука съм. Ама не сме на тука. Завъртяхме се в кръг. Няма кислород. Да, знам. Някъде натам сме. Сашенце. Да, ето насам бяхме някъде, ама къде? Сашенце. И Сашенцето май се изгуби. Тя много обича да върви без нас. Ето бе тук. Добре, намерихме го. Аз имам още доста запис. Опа, тук има. О, гръден кош, това е сигурно на Сашко. Ама не, тя е слаба, тя няма гръден кош, тя е само на... не знам. Ето охлюв е. О, видя там. Заден. Опа, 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 опа. Еле, давай назад. Охлюб, охлю. Гаден, мръсен охлюв. Ел, че това е... Мале, мале, мале. Оу! Опа, бей, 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 бей. Дай на ляво, дай на ляво, дай насам, дай насам, дай насам. Ел, че... Насам, бе? Да, бе, идвам. Къде си? Тука, ти къде си? Ето ме. Така, бягаме хора, тръгваме си. Много сме оплашени, задънена улица. Оле. Оле, ле, тук е зад нас. Да. Зад нас е бега. Само да не попадаме на задънен, значи сме дед. Тука, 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 да само съм. Къде бе? Не знам, тука съм. Ето ме. Оу, малък! Това нищо не прави, това нищо не прави. Абе, даме, чувам, че хапе. Оле, ле, гони. Ето тук, Васе, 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 тука. Васе, Васе. Чакай, давай, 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 давай. 18% имаме. А, на къде беше скуда? Не насам, нагоре. Нагоре, слабите. Масажко май замина.
Не, тук, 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 тук. Да, да, тук е, тук е, тук. Нещо идва. Ето го хлюва. За последно. Боле. С Богом, приятел. Така, тръгваме си, хора. Абонирайте се, последвайте за още. Пръснете лайк бутона. Комент, сабскрайб. Всичките социални мрежи долу в описанието. Айде, лека нощ. Добре, този път записът работи. В нашия град. А тя Сашко... Не е жива, май, не се движи. Стой, да не се движи. Чао. Е, е, Сашко, Сашко, ама тя нещо се мютна и... Не се взял трапа. Е, имаме един запис. Да, умрява е, що ме нула. Айде на записа. Сега чувате ли ма? Да. Да. Добре, не знам какво се случи, нещо с микрофона ми. А! Еми. Бъгна просто. Честито. Не, явно нещо са направили. Човек, това беше нещо, брутален нещо запис. Нещо пропускаме. Да бе, той миналия ми беше брутален. Еми тъзичко. Хора, ако искате още на играта, след като правят проблема, счупете лайк, готово, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, за да ме следите. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.